Пак денонощно ще гледате нашите сериали. Пали стопа, Пазимюш, Будали. Без да казвам и дава. Да. Айче, дай 5. Дай 5. Там винаги бил в сложни взаимоотношения с управляващата партия. Дай бил в опозиция. Душица златна умна. Ти много умна. Много си умна. Бутай го това барбекю. Аз без друго не ям кюфтета. Дай 5. Подхвърли и топчетите. Ая, дай 5. Виж как ще тича. Дай 5. Ще паднеш така. Се съгласни тия български политици. И да подхвърлям по някаква мръвка, така на маляка. И на карака там се разказа, където Бойко ми я подари за рожден ден. Да бяхме приятели. Дай. То... И сега ли сме, брагове? След като пробутнали барбекю, тогава стол паднал в философски размисли. Да ви кажа, днес формулирах 4-те закона на Доган за закон гласи. Политиката в България Малка топка. Сладка. За лично облага. Този български политик не е този, който не взема рушвети. Честният български политик е този, който след като вземе рушвети, изпълнява обещанието. Третия закон гласи, няма правителство, което е способно да ти яде, но има правителства, които могат да ти отнемат всичко. И четвърти, не знам на какво се радвате точно. Но четвъртия закон гласи, след България смятат, че са нископлатени и не отиват да стъпкуват. Вместо това те ходят всеки ден на работа и я вършат агале. Това са взети. Интервюта, когато се появял пред медиите, винаги създавал новина. Сега някакви журналисти днес ме питаха за Касим Дал. Аз като ти кажа хоп и тя вече в стартова готовност, леко приклекнала Ако и ще беше скача. Дал, още че ще си е при нас, ама той не иска да си. Как ще забие главата? За пенсионната реформа, аз казах, че според мен пенсионната реформа не даде очакваните резултати. Там е много внимателно обаче, като влиза. Страх е да ни бутне бутилките явно. Да. Аз забелязах и като и хвърлях от Деви, там към мъшата и ударих мъшата с топката. Знаеш как не смееше да скача? Но там стъпваше съвсем леко и изчаква топката да се спре да ни удари мъшата. Да. Съобразителна. Ухапа ли те? Да. Заби си зъба. Не, за какво очаква да ви взех да съм... Снимай я! Еми тя много бързо изтичва, аз не мога да я хвана до вратата. Ти защото се обясняваш и ма гледаш. Добре. Закона на Доган за Бойко Борисов. Значи, първи закон гласи, ако искаш... Какво се закъмала е? Никога не побеждавай тенис Бойко Борисов. Втори закон гласи, за да си добър министър-председател се нуждаеш от две неща. Невежество и самоувереност. И трети закон гласи, България има нужда не от човек, който прилича на министър-председател, а от министър-председател, който да прилича на човек. Много сладко подскача. Много, като зайче. Много. Най-ексцентричният български политик. Бусичка. Топчица. Малка топка. Ух, тези зъби, тези зъби, тези зъби. Айче, айче. Дай ти сумчия. Какво? Защото ти викаш айче, айче. Да, дава ми топката. Ух, толкова си сладка, Айо. Няма такова беби просто. Пусни. Пусни.